Нека сега добавим още няколко документа към нашата колекция, използвайки Insert Many метода. Така. И в респонса от този метод виждаме, че нашата команда е изпълнена успешно и имаме 3 нови документа. Използвайки Count Documents командата, може да видим броят на всички документи в колекцията. Така, виждаме, че броят е 4. Създадохме един документ при създаването на колекцията и 3 нови документа с Insert Many командата. Сега може да използваме Find командата, за да получим всички документи в настоящата колекция. И ето, получаваме списък с всички 4 документа в колекцията. Сега ще разгледаме Find метода по-детайлно. Синтаксисът му е следният. DB Collection, Find и като параметри можем да подадем Query, Projection и Options. Всички параметри са optional. В случай, че не подадем нито един параметър, ще получим всички документи от колекцията. В Query частта посочваме условието, по което търсим документи в колекцията. В случай, че не искаме да получим целите документи, можем да използваме Projection параметъра, за да извлечем събсет от полетата, които ни интересуват за намерените документи. Чрез Options параметъра можем да ограничим броя на върнатите документи, да посочим ред на сортиране и така нататък. Нека започнем с най-простата Find заявка, тази без параметри. Както можем да видим, получаваме всички документи от колекцията. Предходната заявка е еквивалентна на тази. Нека сега подадем Projection параметър, за да получим само заглавията и годината на филмите в колекцията. Това ще стане по следния начин. Това е пример за Inclusion Projection, защото посочваме кои полета да бъдат включени в резултата от заявката. Виждаме, че ID полето също е включено. То е включено по дефолт. И ако искаме, можем да го изключим по следния начин. И така виждаме, че в Result Set получаваме само информация за заглавията и годината на съответните филми. Сега може да дадем пример за Exclusion Projection, като получим цялата информация за документите с изключение на заглавието и годината. Можем да видим, че от всички документи в респонса липсват заглавие и година. Като цяло нямаме право да комбинираме Inclusion Projection и Exclusion Projection, като единственото изключение е това, което показахме с изключването на ID-то от Result Set. Може да покажем това нагледно, ако опитаме в Result Set да добавим само Title и да ексклуднем Year, получаваме тази грешка Cannot do exclusion on field year in inclusion projection. Нека сега разгледаме Find заявки, които търсят документи, отговарящи на конкретно условие. Да кажем, че искаме да намерим всички филми от 1997 година с Content Rating PG-13. Заявката ще изглежда по следния начин.
така можем да видим, че намерихме един документ, отговарящ на това условие. Ако пък искаме да намерим всички филми в колекцията преди 2000 година, Find заявката ще има този вид. Тук ще използваме операторът less than. Така можем да видим, че получихме два документа, отговарящи на съответното условие с година 97 и 42 година. Нека сега в условието на заявката използваме поле от обект в рамките на документ. Такова поле, например, е Nominations от Awards обекта. Да кажем, че искаме да намерим всички филми с над 50 номинации. Заявката ще изглежда по този начин. Така, може да видим, че получихме два резултата. Основното нещо, което искаме да споменем тук, е, че за полетата от subдокументи използваме dot нотацията и съответно обграждаме тези полета в кавички. Нека дадем и пример с търсене по поле, което е масив. Да кажем, че искаме да намерим всички екшен филми. Това ще стане по следния начин. Така, в случая не намерихме нищо, може би имаме някаква правописна грешка. Да, можем да видим, че сме объркали името на полето. Да, ето така, получихме резултат. В колекцията имаме само един филм с подадения жанр. Основното нещо, което искаме да посочим с тази заявка е, че тя работи по същия начин, по който търсим стойности, търсим по стойности за полета, които са обикновени стрингови полета. Тоест тази заявка ще мачне и документи, в които жанрът е обикновено стрингово поле. Ако искаме обаче да търсим само сред документи, в които жанрът в действителност е масив, който има стойност action, заедно с потенциално с други стойности в масива, заявката ще изглежда по малко по-различен начин. Ще изглежда ето така. Трябва да използваме операторът lm match и операторът equals. По този начин ще мачнем само документи, в които жанрът е масив и една от неговите стойности е action. Нека сега изпълним няколко заявки, използвайки логическите оператори AND и OR. Да кажем, че искаме всички филми, които са от жанр action или драма. Заявката ще изглежда по този начин. Ето, получихме резултата. Имаме три документа, които отговарят на съответното условие.
или имат жанр екшен, или имат жанр драма. Нека сега да намерим тези филми, които спадат и към двата стила. Това ще стане като сменим или оператора с AND. И така в случая имаме само един филм, който спада към двете категории.